Здравейте! Днес се включвам, за да ви обясня за дните на единна покупка, които са в Вертера. Това е една акция, която компанията прави в началото на всеки месец. Тя важи до днес, 10 април, до 23 часа и 59 минути и все още има време да се възползвате от нея. Набързо обяснявам какво представлява. При еднократна покупка на продукти за 20 точки получавате кешбек от 50 точки или 50 евро, които ви се начисляват след изтичането на акцията и с тях имате възможността да си закупите продукти, като плащате само 20% от стойността на продуктите, а 80% се поема от кешбек сметката. Какво означава това? Аз, например, си направих поръчка в началото на този месец, редовна поръчка и си купих продукти за 20 точки. Ще ми се начисли след изтичането на акцията кешбек, но имах кешбек от предни поръчки и си поръчах допълнително продукти на много изгодна цена, като платих само 20% от стойността им и тези продукти ще ги ползвам за моето семейство и вие също може да се възползвате. Разбира се, продукти на Вертера може да си поръчвате когато пожелаете, дори и след изтичането на тази акция. Когато се регистрирате, вие така или иначе си ползвате една отстъпка и преференциална цена, но просто ако сте решили да започнете да се грижите за здравето си с продуктите на Вертера, е добре да се възползвате от тези дни на единна покупка, защото освен, че получавате прекрасни продукти на добра цена, получавате и бонус точки, натрупвания кешбек и може да си допълните асортимента на продукти за вас или за вашето семейство, за ваши близки на много по-изгодна цена. Това е за дните на единна покупка. Ако имате въпроси, разбира се, може да ми пишете, да се свържете с мен на моята фейсбук група Вертера Органик Здраве за всеки. С удоволствие ще отговоря и ще дам допълнителна информация за продуктите, какво точно да си поръчате, с какво да стартирате и с удоволствие ще коментирам и ще си поговоря с вас. Другото, което искам да спомена е, че Вертера прави една акция, едно предизвикателство, 90 дни работа с хомеостазата. Това са месечни пакети, разпределени за 3 месеца. Всеки месец се пуска определения пакет. Какво представляват? Първия пакет е за работа с стомашно-чревния тракт. Втория пакет е много сериозна детоксикация и работа с паразити в нашия организъм, т.е. извеждането им извън нашия организъм. И третия месец е храненето и насищането с всички макро-микронутриенти, които са нужни за нашето тяло, но едно много богато насищане и елиминиране на дефицити в нашето тяло. Защо 3 месеца? Защото са правени клинични изследвания с други продукти на Вертера и е доказано, че за 3 месеца се дава наистина ползването на продуктите, дават един наистина прекрасен резултат. Продуктите на Вертера имат клинични изпитания, това е много важно да се спомене и доказано действат благотворно върху нашия организъм. Първият пакет, който стартира за това предизвикателство 90 дни работа с хомеостазата, а хомеостазата са всички онези наши вътрешни механизми, които стимулират вътрешната ни регенерация и самолечение, така да каже, поддържането на организма ни в абсолютна хармония и баланс. Т.е. хомеостазата е една съвкупност и механизми, които контролират всички наши системи да работят правилно, органите ни да функционират правилно, да се подават правилните сигнали въз основа на въздействие на външната околна среда, въз основа на нашата биохимия и организмът да може да се справя и да функционира абсолютно оптимално и добре. Хомеостазата всъщност е еквивалент на нашето здраве, но хомеостазата се нуждае от подкрепа, т.е. ежедневно са ни нужни голям брой нутриенти, които да поддържат работата на хомеостазата, т.е. на всички наши органи и системи, балансирано, без липси.
без да има недохранване клетъчно и без да има каквито и да е дефицити. Първия пакет, който вече е в продажба, включва 3 кутии Форте. Ето, това са двете кутии. Форте гел, така изглежда гелчето. Това е продуктът Форте от ламинария, фукус и дехидрокверцетин. Ламинарията и фукуса са кафяви морски водорасли. Фортето е изключителен продукт за поддържане на нашето здраве, за усилване на нашите съпротивителни сили, за регулиране на имунитета, защото имунитета трябва да е точен, балансиран, нито силен, нито слаб. Нито единия вариант не е добър, трябва да е абсолютно в норма. И Форте е този продукт, който се грижи за това. В групата ми Вертер Органик Здраве за всеки преди малко съм качила информация за Форте, така че който се интересува може да влезе и да прочете малко повече. Тук в описанието също ще дам обяснение. Първия месец се работи върху стомашно-чревен тракт. 3 кутии Форте са, защото за 10 дни трябва да се изяжда по една кутия, т.е. за 30 дни 3 кутии. Освен това, пакетът включва и ето този фитокомплекс Гастрофуд, изцяло и само от фитонутриенти, фитокомпоненти. Това са билки, корени, плодове. Специално е създаден, така че да по абсолютно максимален и най-благоприятен начин да повлияе на нашия стомашно-чревен тракт. Ето това е сашето, дори тук има, както и на кутията, има стикерче, че е за стомашно-чревния тракт. Има и още 2 компонента към този пакет. Ето, пак го показвам. Това са двете части съставни Форте и Гастрофуд. Съответно, самия пакет включва и таблетъчни форми на Хепа Нормикс. Това е Хепа, разбира се, за черен дроб, и Баланс Микс е за нервната система. Когато говорим за почистване, за всичко, за детоксикация, за стомашно-чревен тракт, трябва да се погрижим и за черния дроб и жлъчката. Това е продукта Хепа Нормикс. Той е съвсем нов, както и Баланс Микс, и ги очаквам да ми ги изпратят след 15 април. Баланс Микс, нервна система. Разбира се, нервната система е пряко свързана с стомашно-чревния тракт и може би всеки от нас е изпитвал дискомфорта, когато е под стрес и под напрежение, как това веднага се отразява на стомашно-чревния тракт. Защо споменавам и за този пакет? Защото в момента този пакет може да бъде закупен с 20% отстъпка, отколкото ако се купят поединично всички компоненти. Плюс това, ако го закупите днес до края на деня, може да влезете и в акцията Дни на единна покупка, което прави покупката ви още по-изгодна. Този пакет може да бъде закупен и до края на месеца, разбира се. Пак обясних, тук моята идея е, ако така или иначе сте решили, сте чули вече за продуктите на Вертера и сте решили да ги пробвате и да им дадете шанс, по-добре да се възползвате от Дни на единна покупка и да направите поръчка, с която да получите още по-големи ползи за вас и съответно да си вземете продукти с 80% отстъпка след кешбека. Искам да спомена, че този продукт Фукус ламинария, кафяви морски водорасли, както казах, е в гелова форма. Това е с натурален вкус, защото идеята на цялата програма е да се справим с патогените в нашия стомашно-чревен тракт, с паразити, ако има съответно някакви гъбични инфекции. Нарочно е подбран, не случайно, т.е. е подбран продукт с натурален вкус, защото от тази серия има и овкусени с вишна и с касис, които са също много приятни, също натурални овкусители, но
тъй като целта е да се борим с патогените, вирусите, гъбичните инфекции и паразитите в нашия организъм, ние всъщност не трябва да ги подхранваме с сладко, а те много обичат сладко, много обичат бързи въглехидрати и изобщо всичко това, което и на нас ни е много вкусно да си похапваме, но трябва да се ограничим. Съответно, аз почвайки тази програма, също елиминирам някои храни от моя дневен режим. За хранене това спирам въглехидратите, сладките храни, млечните също така и със старта на програмата спирам и консумацията на месо. Разбира се, това си е чисто мой избор. Ако ви е много трудно да спрете някои храни, просто ги ограничете, за да има максимална полза. Дори и да не взимате точно този пакет, когато решите да се грижите за здравето си, е хубаво да преосмислите менюто си, разгледайте дневното си меню, месечното, седмичното и вижте кои храни преобладават и с кои храни може малко да намалите, някой дори да изключите. Разбира се, за ваше благо, организмът ви и вашето здраве ще ви бъдат благодарни. Вертера са продукти от кафяви морски водорасли. Всички продукти на компанията са на основата на водораслото ламинария. Тук има и фукус. Те са наричани още кралят и кралицата на моретата. Даряват ни над 140 макро-микро елементи, абсолютно заменими, незаменими киселини, масни, разтворими, неразтворими, органичен йод, който е важен за всички метаболитни процеси в нашия организъм. Тук е момента да споделя, че в световен мащаб има една йодопандемия, дефицит на йод, органичен йод, пак подчертавам. Това не е синтетичен, абсолютно органичен елемент, от който нашето тяло се нуждае жизнено за всички процеси, всички системи, всички органи, за синтеза на много хормони, които играят абсолютно важна роля в нашата биохимия. Прочетете, намерете, интересувайте се за йододефицита. Аз също ще направя видео, в което ще говоря по-подробно. Казахме вече, че даряват тези продукти от водорасли, абсолютно естествени. Естествен продукт, който е с биологичния си вид, т.е. всички молекулни връзки са запазени благодарение на уникалната си формула, която е плод на дългогодишен научен труд и за това ще говорим. Сега искам просто само да напомня, да очертая някои предимства на продуктите. Освен това, Вертера са продукти, които ни осигуряват един много нежен, но също време дълбок ежедневен детокс. Той чистят от организма ни абсолютно всички шлаки, всички токсини, тежки метали, радиация дори. Това е способността на ламинария, затова тя е толкова ценна. Абсолютно научно е доказано, че тя е единственото растение на сушата и в водата, което може да се справи с извеждането на радиация от организма, а радиация и токсини ние си трупаме непрекъснато, ежедневно с храна, вода, въздух, бедна на храна, на нутриенти храна, но богата на пестициди и отрови. Няма повече да задълбавам в тази тема, защото искам да повдигна и един друг въпрос. Моля, влезте в Facebook групата ми Вертера Органик Здраве за всеки. Там качвам непрекъснато информация, актуална, резултати. В момента има, мога да кажа, много добра базова основа за Форте и какво представлява този продукт и на кои наши системи се отразява и защо и как, по какъв начин укрепва нашето здраве, нашия имунитет. Бях решила видеото ми да е кратко, да приключи само с това, но сутринта гледах в един сутрешен блог, специалисти говориха как в България ние сме на първо място
в класацията за смъртност от онкологични заболявания. Разбира се, всички ние сме много чувствителни на тази тема, защото ако не е пряко в семейството ни, то около нас, приятели, познати, сигурно имаме, които са се сблъсквали с рак. Да, това е много притеснително. Мога да кажа, че това е епидемия. Мога да спомена всъщност защо така се впечатлих от тази тема, защото смятам, че не се говори достатъчно, че и че се набляга на усилия за лечение на рак, а не за усилия за превенция срещу рака. Мога да кажа, че в моето семейство аз също съм се сблъсквала с тази диагноза. Пряко по първа родствена линия съм го изживяла това нещо. Имам поглед от това да си близък на човек, който е болен от рак. На тези хора знам, че никак не им е лесно, но и на семействата, и на хората до тях също не им е лесно. Впечатленията са ми, че в продължение на 5 години аз непрекъснато съм ходила като придружител до онкодиспансера. Мога да кажа, че гледката, която е там, е една потресаваща гледка и гледка, която и емоция и чувство, което не пожелавам на никой да изпита. Това са едни хора, които са изгубили светлината в очите си, желанието си за живот. Това са едни гаснещи хора. Наистина е така. Много малко от тях проявяват борбеност и намират сили, защото тази болест ги убива. Отровите, химиите, които се вкарват в тях, лъчетерапиите също ги убиват бавно и мога да кажа, че ако можете да си го спестите това, спестете си го, и то по какъв начин, като промените начина си на мислене, начина си на хранене, начина си на живот. Почнете с малки промени. Не чакайте болестта да дойде, за да почнете да се грижите за здравето си. Грижете се за здравето си, докато се чувствате здрави. Това е най-доброто, което може да направите. Тоест, превенцията, профилактиката са най-доброто, което може да направите по отношение на вашето здраве. И всяка превенция, дори най-скъпата, е много по-евтина, отколкото най-евтиното лечение. Не допускайте да стигнете до там, че да се налага да коригирате здравето си, да се справите с здравословни проблеми, които понякога могат да се окажат абсолютно нерешими. Форте всъщност е продукт, който ви дава и такава онкопрофилактика. Това се дължи на свойствата на водораслите и намирайки патоген в тялото, всъщност водораслите, фукоиданите, полизахаридите се скупчват в тази вражеска клетка, т.е. обграждат я, ни дават да диша един вид, спират и кислорода, спират и храненето, спират и съществуването изобщо, и тя калцира, тя умира там, дори да не се изведе от тялото. Понякога всъщност поразиите, които са нанесени, са доста големи. Дори да останат, те изпадат, т.е. поддържате болестта в ремисия. Има страшно много резултати български, тук в българските групи. Аз лично съм чувала хора, които стават и говорят за това как с продуктите на Вертера успяват да минат този път между химиотерапиите, лъчетерапиите. Тогава също може да се взима просто ден преди химио или лъчетерапия, ден след да не се взима продукта. Но тези хора са страшно отпаднали, имат страшна липса на енергия, изобщо на желание за живот. Вертера е много
много добра подкрепа в такъв момент. Съответно, доста хора изпадат в ремисии. Някои се излекуват, докторите дори са в абсолютно пълен шок, но никой не пита какво ползва, какво направи. Дори споделяйки от моя опит, от срещи ми с толкова доктори, с онкодиспансери, онкоболни, благодаря на всички хора, които положиха грижи. Аз мятам, че това са едни хора, които дават най-доброто от себе си, но просто трябва малко фокуса да се смени и да се погледне на това, че не само трябва лечение и използване на лекарства, но трябва да се подходи и с пациентите така, че да им се обясни, че трябва да си променят начина на мислене, начина на живот. С този начин на живот, тук говорим за храна, която даваме на тялото, храна, която даваме на ума си, емоциите, които изпитваме, всичко това е довело до тези резултати. Съответно, трябва да бъдат променени. Абсолютно никой не дойде и да каже: вие трябва да промените вашия режим на хранене, трябва да изключите тези храни, трябва да включите други. Никой просто не дойде, а всъщност храната е наше лекарство. И още Хипократ го е казал: нека храната е ваше лекарство и вашето лекарство да е храната. Аз искрено вярвам в това и съответно знам много хора, които вече почват, стигайки ги някакво заболяване такова, като онкологично, почват да четат, почват да се интересуват, почват да минават на гладолечение, на сокове, изключват захари, изключват млечни и така нататък, взимат някакви мерки, дават, разбира се, това дава резултат, но това дава резултат при вече едно заварено и много усложнено състояние. И аз наистина апелирам: хора, помислете си как се храните, как мислите, спортувате ли, за какви неща се ядосвате, колко ви е стреса в работата. Помислете си дали не е време да почнете грижа, макар и малка грижа. Днес може да е с вертера, утре може да е с повече разходки, да включите, да гледате приятни предавания, да слушате музика, да не се ядосвате на реакцията на хората, т.е. да контролирате вашата реакция спрямо действията на хората, да не се тровите самите вие с храни, с мисли отровни. Моля ви, бъдете отговорни, защото когато дойде болестта, тогава вече ние се задействаме много, но много късно. И да, най-добре е да започнем грижа, профилактика и отговорно отношение към нашето здраве, докато се чувстваме супер здрави, супер енергични, а не да си кажем: аз съм здрав, защо да взимам продукти за укрепване на моето здраве, за моята хомеостаза, за хранене на моите клетки. Ами точно за това, за да продължавате да поддържате това идеално здраве, което ще ви позволи да имате енергия, да може да се фокусирате върху важни, мащабни неща, върху целите си, върху мечтите си. И когато имате този фундамент на здравето, всъщност всичко друго е постижимо. И наистина вярвам, че с този лайф мога да съм полезна на хора, които решават да се погрижат за здравето си, за хора, които може би имат близки, които имат нужда от подкрепа на своето здраве. Продуктите на Вертера са един чудесен помощник. Те не са добавка, не са витамини, не са химия. Това е клетъчна храна, това е хомеофуд. Хомеофуд идва от храна за хомеостазата. Както обясних, хомеостазата са всички онези регулаторни механизми в нашия организъм, които са изключително важни. Абсолютно всеки ден си доставяме необходимите макро-микроелементи и изобщо цялата палитра от нутриенти, която ни е нужна. Ежедневен детокс, работа с стомашно-чревния тракт. Имайте предвид, че стомашно-чревния тракт е мястото, където се формира 70% от нашия имунитет, когато той е здрав, когато сме се погрижили, когато няма пропускливост, когато лигавиците са здрави. Патогените, вирусите, паразитите не могат да проникнат те биват хващани, извеждани още в стомашно-чревния тракт, не проникват в кръвта, в лимфата, в междуклетъчната течност, в органите ни и да ни атакуват и да почват да ни вредят.
и нашия имунитет да отслабне, да се чуди как да се справи. В тази връзка, понеже съм споменавала, че моята най-голяма цел е да повлияя благотворно на витилигото си, дори да се излекувам от него. Ето го, пак го показвам. Затова почвам и тази програма, която е за стомашно-черевен тракт. Според мен, една от причините, които навързвам, за да се появи тази болест, да се прояви при мен, това е проблем с стомашно-черевния тракт, с интоксикация, която е дошла в черен дроб, оттам в цялото ми тяло, пропускане на патогени, може би и на паразити в моя организъм, спад на имунитетът ми не е могъл да се справи. Сега провеждам едно обучение, т.е. аз карам такова обучение, ще спомена и за него, в което се говори на различни теми и съответно имаше и тема за имунитета. И правейки си един чек-лист за моя имунитет, аз установих, че аз съм в абсолютно всеки имунотип. Да, то има смесен, но аз не съм просто смесен от два. Аз съм от всичките 4 имунотипа. Откривам слаби места или откривам съвпадения, което всъщност доказва, че моят имунитет се нуждае от огромна помощ и аз наистина мисля, че с този пакет, не само с този пакет, с тази 3-месечна програма мога да постигна едни уникални резултати, като почна от стомашно-черевния си тракт и почистване на черен дроб, защото мисля, че това наистина е дало голямо отражение при мен да кликнат или да се навържат няколко причини и в един момент да се прояви витилигото, защото аз съм имала лампички, които са ми светвали, не съм хванала нито един от тези проблеми. Тогава мисленето ми, опитът ми са били на такова ниво, че не съм успяла да мога да уловя сигналите. Затова ви моля, наблюдавайте си тялото. Тялото е съвършено умно и мъдро. Организмът ни е съвършена машина. Наблюдавайте как реагира, как се чувствате, анализирайте се. Поставете си за цел да видите определена храна при консумацията и как се чувствате, как ви кара да се чувствате. Тялото ви дава ли ви някакви сигнали, като умора, като дори лошо настроение, лош дъх, болки, колити и въобще алергии. Всичко това сигнализира, че нещо се случва в тялото и че тялото трябва да бъде подпомогнато. То вика за помощ. Не, то не вика. То просто моли за помощ. А когато почне да крещи вече и да вика, тогава вече са се появили симптомите, тогава щетите са нанесени, тогава витилигото е факт. И започваме да търсим начини да се справим с пораженията, а по-добре е да търсим начини да не допускаме поражение, да поддържаме здравето си в едно оптимално и в носещо ни щастие и да имаме чудесно здраве, за което сме се погрижили, за което сме спокойни и за което нашия организъм ще ни се отблагодари. Това е. Благодаря ви много. Ще има описание под видеото. Пак казвам, който иска, може да посети моята фейсбук страница Вертер Органик Здраве за всеки. Там има линкове как да се направи поръчка, как да се направи регистрация, как да се направи поръчката. Съответно, разбира се, в готовност съм да дам допълнителна информация, да говоря с всеки един от вас, който се интересува. Все още YouTube не ми позволява да качвам линкове. Аз ще се опитам да го надхитря, но не знам дали ще се получи. Каналът е твърде от скоро и за това ви казвам, посетете Facebook групата. За тези, които, понеже ще пусна това видео в самата група, го гледат, потърсете информация от предишни статии,
Разбира се, там има информация за Форте, за акциите, за продуктите, има информация за резултати, които хората са постигнали. Моля ви, бъдете отговорни към вас, към вашето здраве, към мислите, към храната, която приемате. Радвайте се на живота, бъдете енергични, намирайте всеки ден по нещо хубаво, за което да мислите, на което да се радвате, на което да благодарите. И така, всъщност, вие помагате на себе си и на вашето здраве. Прекрасен ден, усмихнете се и всичко, всичко най-добро. Чао!